това е част от историята, свързана с прочутото мюре в цяла Северозападна България. Уважаеми телевизионни зрители, ние сме изненадени от широкия отзвук, който получи бягството на мюрето. Но по този начин се вижда, че общественото мнение все още е будно. Те са прави онези, които твърдят, че сме станали равнодушни и безразлични към събитията. Колко пъти тръгваш си и се връщаш? Колко пъти палиш моята душа? Този път край спомени ще прегръщаш и ще плачеш сам пред моята врата. Не, не искам да повярвам на теб и твоята любов. Друга обич ще намеря, но знам за цял живот. Не, не искам да повярвам на теб и твоята любов. Друга обич ще намеря, но знам за цял живот. Ми гледам, а така, а сега. Познайте кво? Ято птици. И като замижах, пух, и знаете ли какво стана с птиците? Паднаха в блатото, да. А така, точно така. Паднаха в блатото, точно така си беше. Не да падна, щот да ние ловувахме до едно блато. Да. И той мити италянец, като се фърли да ги събира тия мити птици от това мити блато. И викам си, удави. По едно време той верно почна задай, викаме, ей, италянец, къде, дей, как го фана, и го издърпах. И този мити италянец пак почна ме целува, викам, италянец, прекаляваш. И като взе да ми подарява, да вади пушки и да ми ги подарява. Пушка след пушка, пушка след пушка, да, викам, кой ще ги прати тия пушки? Той като си извика и жена си. Идва една жена, ма италианка. И като ти разказва история, и тя почна ме целува и мъжа и какво да направи, слезе долу в мазето да точи вино. Като се върна, тя продължава ме целува. Пихме, ядахме, значи 3 дена и 3 нощи и аз си тръгнах. С всичките пушки? Как с пушките ще тръгна, бе? Че да, ако тръгна с пушките, трябва да въоръжа цялата Сливенска дивизия. Ми кой ще ми даде да въоръжавам дивизия? Те ще ми ги вземат още на митницата. Хубава ли беше италянката, дето те целуваше, докато мъже и точеше вино в това? Хубава беше италянката, дето не целуваше, докато мъже и точеше вино в това. Хайде на здраве! За италянките! Разбира се, стига да вземете конкретно отношение към темата. Заповядайте. Точно искам да си изкажа по темата. За птиците. Аз се чувствам изоставена и пренебрегната. Изоставена и пренебрегната заради някаква патица. Вамерген ми иска. Единия беше съм стаци. Обаче аз с целия си акъл взех, че предпочетох Аврам. По-добре беше Аврам да се беше оженя за патица, отколкото да се жени за мене. Да видим дали патица ще седне да му готви, да му пере и да му чисти.